2015 година Център за психично здраве професор Никола Шитковенски подписа договор с Министерството на здравеопазването за безвъзмездна финансова помощ по програма БГ-07 инициативи за обществено здраве. Тя се финансира от Норвежки финансов механизъм и от финансовия механизъм за европейското икономическо пространство. Темата на разработения от нас проект е психично здраве за социално включване и в съответствие с договора ЦПЗ получи безвъзмездна финансова помощ в размер на 219 268 евро и 10 цента за финансирането на дейностите по този проект. Общата цел на проекта е създаване, пробиране и приложение на инструментариум за оценка на възможностите за социално включване на лица с психични заболявания и методология за подобряване на социални умения за деца с специални потребности, като тази обща цел е в съответствие с целите на Националната здравна стратегия 2014-2020, която предвижда участие в процеса на възстановяване на загубените социални умения, осигуряване на персонално наблюдение и проследяване на пациента в хода на неговото боледуване и възстановяване през различните етапи на използване на психично здравните услуги. И така, специфичните цели на проекта са, както казахме вече, създаване на иновативния модел за психично-социална оценка и възможности за социално включване, разработване на нова методология за подобряване на социалните умения на деца с специални потребности, надграждане на компетенциите на медицински специалисти и персонал, работещи в лечебни и социални заведения, повишаване на капацитета на родители на деца с специални потребности чрез специализирани обучения и не на последно място подобряване на условията за лечение чрез ремонтни дейности в Центъра за психично здраве професор Никола Шитковенски. И така обявяваме, че тези дейности бяха изпълнени успешно, приключени, предсрочно. Създаден бе този иновативен модел за психосоциална оценка и възможности за социално включване, като инструментариумът измерва индивидуалните възможности за социално включване на всеки пациент, дава препоръки за конкретни дейности и той кореспондира с идеята, заложена в промените на законодателството за инвалидизация, които предвиждат не само медицинска експертиза, а комплексна оценка на съхранената работоспособност. И така, новото е на работоспособност, а не на неработоспособност, както се прави по света. Осъществява психосоциални интервенции по посока обучение за индивидуално включване в конкретни дейности, съизмеримо с цел преодоляване на последиците от психичната болест. Разработеният инструментариум за психосоциална оценка беше разработен във вариант за възрастни и вариант за деца, като бе апробиран на 716 пациенти, при положение, че бяхме заложили 500, т.е. доста повече. От тях 68 са юноши с цел неговото усъвършенстване и въз основа на получените резултати са направени необходимите корекции на въпросниците и скалите, като за повишаване на възможностите за социално включване са разработени и теми за индивидуално обучение на пациенти, от една страна, и за придобиване и подобряване на знания и социални умения от близките им за това как да живеят с психично болен член на семейството. Тези теми са апробирани чрез провеждане на тренинг сесии с 200 пациента и техните семейства, като обучителните модули са съобразени с модулите в инструментариума, а именно работа и учене, бит и семейство, общество и социална активност и самоотгрижване. В резултат на изпълнението на дейността е постигнато желаното влияние върху целевата група и е създаден, предложен колаборационен механизъм с институциите в социалната сфера за реализиране на съществуващите възможности за социално включване на всеки пациент. Повече по тази дейност ще чуете след мен от Еми Маркова. Другата дейност, разработена бе нова методология за подобряване на социалните умения на деца с специални потребности, като тази методология отговаря на потребностите на деца с психични проблеми от развиване и подобряване на умения за комуникация и интеграция, подпомага развитието на по-ефективни и адаптивни стратегии за справяне с проблемни ситуации, подобряване на умения за самоконтрол и управление на емоциите, подобрява себепознанието и способността за себеотстояване на позиция, предотвратява евентуално социално изключване и отпадане от училище, което е много важно
разработената нова методология за подобряване на социалните умения на деца с специални потребности бе апробирана с провеждане на 4 детски групи, тук в тази зала, с общо 27 деца. Също бяха предвидени 24, малко повече. Децата са с специални потребности, пациенти на детското отделение. Тренингът на всяка група продължи 3 месеца, веднъж седмично, с продължителност всяка сесия до 90 минути. И за постигане на по-добра комуникативност, интеграция на децата бяха проведени и 4 посещения на конна база. Като дейността редовно бе супервизирана, резултатите бяха анализирани, дискутирани и след това се правиха допълнения и корекции в методологията.